Добър вечер, да се помолим. Небесни Божие, благодаря Ти за всичко, което правиш за нас. Сега Те моля, Господи, да благословиш инструмента си, който си избрал да говори. Благослови, Господи, мои песните, четивата. Благослови, Господи, мои всеки един човек, който прекрачи Твой молитвен дом. Молим Те в името на Исус. Амин. Сега ще чуем една хорова песен. Нека да бъде слава на Отца и на Исуса Христа, когото Отца е изпратил, и на Светия Дух, чрез когото може да общуваме. Нека кажем амин. В своята голяма милост Бог е допуснал още една молитвена седмица да се случи в град Кюстендил, църква Б. Всички ние знаем, че през тази молитвена седмица небесата Божии са отворени. Цялото небе внимава и слуша какво ще изговорят хората, нуждаещи се от Божията благодат и сила и подкрепа. Ние добре знаем, че през молитвените седмици стават много чудеса в живота ни. Не за първи път ще станат,
Аз вярвам, че отново Бог ще направи чудо с някой от нас. Защото Бог гледа и слуша особено, когато имаме молитвена седмица. И народът, който се нуждае от Него, ние викаме към Него. Ние не трябва да забравим, че и всяка молитвена седмица Бог има своето послание към своят народ. Не само Бог иска да слуша ние какво искаме, но през тази молитвена седмица Бог иска пък и ние да слушаме Той какво иска да ни каже. Във всяко време, епоха, Бог има определена мисия, определена задача и определена вест, която достига до нас чрез проповедници, пастири и братя, миряни като мен. Тази вечер ще говорим за революцията. Така е заглавена нашата молитвена седмица. Реформацията, която промени света. Ние ще разберем как и по какъв начин един мъж в 15 век Бог му се открил в живота и той е разбрал една вест, която може би е за нас благодат, който е направил една реформа и благодарение на тази реформа, чрез Божията подкреп и Светия Дух, достигна веста и до нас днес в Кюстендил. Моля ви да бъдем внимателни, за да може да разберем тази вечер веста отправена към нас, затова защото Бог ще изисква от нас отговорност за това, когато излезнем от тук тази вечер. Дали ще отнесем тази вест на някой наш близък, родина или приятел? Защото той не само иска да слушаме, иска да бъдем и носители на веста. Моля за вашето внимание и покамо първия четец, без да губим много време, сестра Стефки Иванова. Нека да бъдем внимателни. Единствено по благодат, напълно безплатен дар, какъв според вас е Бог, макар че никой никога не го е видял, имаме определена представа за Него в съзнанието си. Изграждаме я под влиянието на познати картини, образи от ранното детство и от живота ни. След това, дори и до днес, за един Бог е нещо като чудесен баща. Винаги добър спрямо нас и винаги готов да окликне на нашите въпроси и проблеми. Той няма работно време и не е нужно да бъде подкупван, за да ни помага. Други си представят старец с бяла коса, дълга брада и добронамерени очи. Никой никога не е взирал в грешките ни, но е лесно може да бъде заблуден. А трети смятат Бога за строг надзирател и съдия, който винаги заплашва да бъде наказвани веднага, щом направят нещо лошо, който е немилостив и непредсказуем, който никога не е доволен, колкото и усилия да полагаме. Именно такава представа за Бога имат повечето хора. Сред средновековието те го смятат за кървосърдечен съдия, който изисква повече от нас хората, отколкото някога бихме могли да се умеем да извършим. Мартин Лютер също изразява с такава представа за Бога. Лютер вярва, че след смъртта ще трябва да понесе наказание в чистилището за всеки извършен от него грях. Според Уикипедията, свободният онлайн енциклопедия, в християнската теология и особено в католическата, чистилището е множество състояние след физическата смърт, в която хората, определени за небето, биват пречистени, за да постигнат светоста. Необходима е за навлизане в небесната радост. Само тези, които умират в състояние на благодат, но не са поднесли телесното наказание за греховете си, могат да попаднат в чистилището. И следователно, някой не може да остане вечно там, нито пък след това да отиде в ада.
Лютер става монах в манастира и августинските отшелници в Ефрут. Чувствителността на виновната му съвест се изостря още повече. Сега, когато има много време за размисли и молитва, постоянно размишлява за греховете си и това се превръща в огромно бреме за него. И го тревожи не толкова големите грехове, например убийството. То няма проблем с тях, но не може да контролира помислите си. Например, постоянно се измъчва, че може да се греши в съня си и не би могъл да предотврати това. Колкото повече време прекарва с Бога, толкова повече му се струва, че Господ е безмилостен съдия, от който по-скоро би искал да стои далеч. Постоянно се измъчва от въпроси, които как бих могъл и съобщо някога да стана приемлив в Божите очи. Как може Библията да нарича Бога милостив, щом изисква от нас нещо, което не може да изпълним? Правя всичко възможно, но не съм в състояние да спазвам заповедите. Следователно, Божия закон ме осъжда отново и отново. Не този Бог не обича нас хората. Той по-скоро си играе жестоки игрички с човечеството. Това не е Бог на любовта. Лютер полага все по-големи усилия. Пости повече, а яде все по-малко. Прекарва по цели нощи в молитва, но това не му помага. Не успява да живее без грях, чувства се все по-виновен и не е в състояние да изпълни Божия закон. Накрая започва да мрази Бога. Йоахан фон Штупиц, неговият настойник в манастира, забелязва терзанията му, но как да му помогне? Първо обяснява на Лютер, че някои от нещата, които той нарича грях, са всъщност само глупости, за които трябва да престане да се тревожи. Но най-важното, което му казва, е следното. Братко Мартин, гледай към Исус, а не към своите така наречени грехове. Лютер изпълнява съвестта на своя наставник. Един ден в килията му Бог го насочва да разбере истината, която накрая ще промени света. Не знам точната дата или година на тази среща с небето, обаче една година преди смъртта си реформаторът пише: за момента, в който е тръгнал по пътя към протестантската реформация. Описва как почти напълно е бил изгубил вярата си в Бога, докато накрая по Божия милост, докато разсъждава ден и нощ, обърнах внимание на контекста на думите, а именно в него се открива правдата, която е от Бога, чрез вяра към вяра, както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Тогава започнах да разбирам, че Божията правда е това, чрез което праведният живее като дар от Бога чрез вяра. И това е значението. Божията правда се разкрива чрез Евангелието. Писваната правда, с която един милостив Бог ни оправдава чрез вяра, както е писано. Праведният чрез вяра ще живее. Тук почувствах, че изцяло се раждам отново и навлизам в самия рай през отворените врати. Разкри ми се едно напълно различно лице на цялото писание. Впоследствие премислих писанието по памет. Открих и други аналогични примери. Божието дело, то е това, което Бог прави в нас. Божията сила, която ни укрепва. Божията мъдрост, която ни прави мъдри. Божията помощ, Божието спасение и Божията слава. Благодаря на сестрата за поднасянето на първата част на четивото. Проблемът, който се сблъскваше
реформаторът Мартин Лутер ни се описа в четивото. Част от нас, хората днес, имат погрешна представа за нашия Господ Исус Христос. В началото ни беше загатвано в четивото, те са няколко неща, три са нещата, чрез които ние си представяме Бога. Едната част от нас си представяме Бога като добър към нас. Той няма работно време, той винаги е на разположение, той е равнодушен. Не го интересува какво правим, но щом веднага се обадим към него, той ни дава всичко каквото поискаме, независимо от това дали това е нужно за нас, полезно или не. Такава представа някои имат. Или с други думи, някои хора си представят Бога като Супермен. Щом си в беда, Супермен от някъде излита, идва при теб и те спасява. Но Библията казва, че това не е така. Още, други си го представят като старец с бяла коса и дълга брада, който седи на някакъв стол, има такъв мил поглед към нас и не забелязва, не се взира в грешките ни, не гледа какво правим, дали ще бъде грешно или не. Даже често пъти ние си мислим, че може да го заблудим. Третата група хора си представят Господа като строг надзирател и съдия, който чака само малко някъде да сгафи и веднага да накаже онези, които правят нещо, което не е нередно. Точно с този проблем Мартин Лутер се е борил в себе си. Той си е мислил, че правдата, която може да придобие и е необходима да придобие човек, си мислеше, че той може да придобие със собствени сили и средства. И си мислиш, че Бог е такъв, който на всяка цена, ако той не върви по правилния път, той ще го накаже. И знаете ли до какви много други мярки са стигнали хората тогава, когато преди да стане тази реформа? Сестрата загадна нещо много важно. Там се споменава нещо за чистилището. Мартин Лутер е вярвал, че ако натрупва много грехове в живота си, преди да умре, има едно междинно положение и това се казва чистилището. Тоест, когато умре, той ще трябва да мине точно през това нещо, през чистилището, и там ще има много демони, ако щете и сатана, които ще го работят с някакъв вилар, ще трябва много там да страда, ще трябва много дълго време там да остане, за да може наистина да се изчисти и тогава да отиде в небето. Тоест, там се загатва нещо за задгробен живот, което не е така. И Библията, благодаря на Бог, че ни дава такава светлина, в която ние днес не сме толкова заблудени. Още нещо, което. Той си мислише, че Бог е строг наказател и ще го накаже на всяка цена. По-късно той, когато се слуша в съвета на своят свещеник там в манастира, той започва да чете Библията. И тогава Бог му се открива в Библията. И тогава той разбира една велика истина. Истината, която дойде и до нас днес в Кюстендил. И знаете ли коя е истината? Моля? Оправдание чрез вяра. Че праведният ще живее чрез вяра. Тоест, ние когато вярваме в Христос, когато започваме да го следваме в живота си, Бог в своята огромна милост и благодат ни придава своята правда, която покрива нашите множество грехове, и ние чрез тази правда, която Бог ни подарява, просто е така, без нито един цент, ние благодарение на тази правда, която ни дава Христос, можем да живеем. А не да се бичуваме, не да правим някакви неща, които са правили, да се изкачваме стълби на колене, да се измъчваме, да се бичуваме. Не, не, не. Господ не иска такова нещо от своите деца. Той иска просто само да вярваме в Него. Вярата ще ни помогне да извървим този път. Още нещо, което е много важно да разберем. Мартин Лутер нарича това, което днес казваме,
хората търсещи оправдание чрез собствените си дела или спасение чрез собствените си дела, той го нарича последният начин. Теология на човешката слава. А по-късно Мартин Лутер, когато вече погледът му е насочен към Исус Христос, той започва да говори по друг начин. Той започва да гледа към кръста. От извора на живота, от източникът на силата, от този, който може да му подари, да му даде онова, което той се нуждае. Проблемът, който имаше Лутер, беше, че той не обръщаше погледа си към Христос, а гледаше към нещата, които не му трябваха. Стремеше се към собствено такова израстване, да стане идеален в постъпките си, делата си. Даже той се безпокоеше в това, когато спи и когато сънува, да не съгрешава и в съня си. Разбирате ли до каква степен той се е стараял? Но нека да чуем Библията какво ни казва. В Исаия 45 глава, 22 стих, чуйте какво казва пророкът. Казахме Исаия 45, 22. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища, защото аз съм Бог и няма друг. Към мене погледнете. Днес Бог ни призовава и ни кани да обърнем погледите си към Исус Христос, за да може да бъдем спасени. Казва, аз съм Бог и няма друг освен мене. Не трябва да търсим никакви други неща, брати и сестри, да се стараем със собствени сили и средства, да придобием някакво благоприлично поведение и добри дела и качества на добри християни. Ако не погледнем към Исус Христос, това ще бъде невъзможна мисия. Това може да бъде само едно привидно отношение, но не и плодородно отношение, което ще даде плод и ще зарази много хора около нас. Първото нещо, което трябва да направим, е да погледнем към Исус Христос, нашия Спасител. В Римляни, първата глава, 17 стих, там се казва още нещо много важно. Чуйте. Казахме Римляни, първата глава. Ако може, братите от апарата, да ми помогна, ще стане по-бързо. Римляни 1:17. Защото в него се открива правдата, която е от Бога чрез вяра към вяра, както е писано, праведният чрез вяра ще живее. Обърнете внимание, защото в него се открива правдата. В кого? В Исус Христос, която е от Бога, чрез вяра към вяра, както е писано. Тоест, ние, когато вярваме към Бог, той ни придобива една правда, чрез която ние ще живеем. Благодаря ви за текста, аз вече го намерих, но после ще ми помогнете още. Имаме още един текст, който Павел казва в Коринтияни, първата глава, в 1 Коринтияни 7 глава, 23 стих. Чуйте какво казва още апостолът. 1 Коринтияни 7:23. С цена сте били купени. Не ставайте роби на човеци. Много хора днес робуват на човешки учения, брати и сестри. Това ще трябва да направите, онова ще трябва да направите, така трябва да направиш, за да можеш да придобиеш нещо. Но не, Библията казва, че с цена сме били изкупени. С цена. И тази цена, знаете ли каква е? Огромна е цената, която е платена за нас. Самият Бог, Създател, всемира на който държи всемира в ръцете си, Създателят на всичко, е решил да дойде тук, да умре, за да може да ни подари точно този дар, че праведният ще живее чрез вяра. Благодата Божия. В Йоан 3:16 се казва, Бог толкова възлюби света, колко, че даде. Какво даде? Своят син. Защо го даде? За да не погине никой, който вярва в него. Елементарно. Трябва да вярваме в Бог, за да може да сме сигурни, че Бог
ще ни даде от своята правда и ще ни покрие със своята мантия, мантията на правдата, чрез която, когато Той ще дойде, няма да види грехът в сърцето ми, няма да види нищожният Вало, който постоянно греши и постоянно говори неща, които не трябва, постоянно върши неща, които не трябва, а ще види в мен един човек, който вярва и благодарение на това, което вярва той, ще ме покрие със своята правда и ще каже, този вярва в мен. И затова моята правда е над него. И затова аз няма да го осъдя. За какво да се молим сега, когато ще спра? Бог да ни помогне през тази седмица. Ако сме гледали на нещата по друг начин, ако сме търсили други средства, за да може да станем по-добри, по-духовни, нека сега да се обърнем към Исус Христос. Защото Мартин Лутер, докато не се обърна към Него, той вършеше много неща, стараеше се, но нямаше никакъв успех. Не е получил тази утеха, която трябваше да получи, докато не погледна към Исус Христос. Докато не разбра, че праведният ще живее чрез вяра. Докато не разбра, че цена беше дадена заради Него. И тази цена беше самият Господ Исус Христос. Нека Бог да ни благослови в тази насока. Да не забравим с каква цена сме изкупени. Какво е дадено заради нас? Бог е оставил цялото си небе, слава, ангели заради нас. Колко сме скъпи? Може ли някой да ми каже колко сме скъпи? Ние сме безценни. Ако кажем с колко сме скъпи, то ще излезне, че нашият Господ има цена. Но такъв Господ, като нашия, няма да намерим никъде, брати и сестри. Той няма цена. Затова сме безценни. Бог гледа на нас като на нещо много скъпо. И ние не трябва да изпуснем тази възможност и този шанс, тази благодат, която ни дава Бог. Ние сме безценни. Затова нека да не изгубим времето, в което живеем. Младите семейства, които още не са включили завет, младежите, не трябва да си изгубим времето, хора. И всички останали, които сте по-възрастни, щом сте още тук на тази земя, Бог ви дава шанс. Бог иска никой да не погине. В Библията се казва, Бог се бави не за това, защото е забравил, а защото Той не иска никой да погине. Затова се бави Господ да дойде. Той иска всички да бъдем спасени. Колко още ще се бавим? Да повярваме в Исус? Само ние можем да решим в сърцата си. Но тази вечер Бог кани всички ни, всеки един от нас. Нека да не губим това ценно време. Нека да не разпилеем тази висока цена, която беше заплатена за нас. Нека да дойдем при носете на Исус и да кажем, Боже, аз ти благодаря за това, че ти си платил цената със собствената си кръв. Благодаря ти, че ме цениш. Аз съм едно нищожество. Не струвам нищо. Но аз ти благодаря за това, че ти ме цениш. Затова те моля, подари ми твоето прощение. Направи ме част от твоето голямо стадо. И те моля, когато дойдеш, нека аз и моя дом да бъдем с теб във вечността. Амин. Сега ще ви помоля да се изправим. Ще помоля брат Борис Симеонов и брат Иван да се помолим.
Амин. Святи Отче, благодарим Ти за молитвената седмица, в която може да изкажем нашите молитви и прошения към Тебе. Благодарим Ти, че отново ни даваш привилегии и благодат, че отваряш небесните порти, за да изкажем мъките си, желанията си и тързанията си с Тебе. Благодарим Ти, че си толкова любящ, че не ни заменяш с нищо. Слава да Ти бъде, че толкова Амин. Ни възлюбил и че си дал Твоя Син, чрез когото можем да бъдем спасени. Нека повярваме в Него, защото Той вече направи реално спасението. Помоги да се хванем с доверие за бащината Ти ръка и да ни заведеш там, където си Ти да бъде. Благослови всеки болен, докосни го. Докосни всеки, който има нужда от Тебе. Нека усетиме Твоята благост. Нека усетиме присъствието Ти. Нека Святите Дух, който изливаш в сърцата ни, да заработи толкова силно, че да нямаме мир, докато не се сприятели с Тебе истински. Благото име на Исуса те помолих, защото Ти си Бог на силите, Ти си Бог на любовта, Ти си Бог на милостта, но един ден Твоята милост ще престане, затова те моля, нека използваме благодатно времето, което си ни дал. Нека доведем нашите ближни, които не вярват на Тебе. Амин, нека мисионираме в квартала с живота си. Амин. Нека дадем всичко от себе си, това, което ни не достига, Ти ни го прибави. В най-сладкото име на Исус те помолих, не че съм достоен. Амин. Нека да седнем. Сега ще чуем една песен от нашите хористи, след което ще продължим с втората част на четивото. Na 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 na.
Благодарим на хористите. Сега покамвам сестра Емилия Димитрова да ни поднесе втората част на четивото. Огромното значение на оправданието единствено чрез вяра за Мартин Лутер. Църквата през средновековието всичко се върти около това, какво ние като хора можем да направим, за да спечелим Божието благоразположение. Добрите дела, които са угодни на Бога, изкъсяват времето, прекарано в чистилището. Връзката ни с Господа се смятала за нещо като банкова сметка. Грехът винаги доказва все повече дългове и осъждане, което означава повече време в чистилището, за да бъдете очистени от греховете си, след като умрете. Но добрите ви дела могат да подобрят баланса на сметка. Обаче никой от нас всъщност не може никога да бъде сигурен, че нашите добри дела ще се окажат достатъчно като количество, за да станем приемливи в Божите очи в последния съд. Ето защо делата се оказват толкова важни. Най-важното е да докажем на Бога колко много сме способни да направим. По-късно Лутер нарича този начин на мислене теология на човешката слава. А това е от собствен опит, знае, че това е безплодно начинание за дъне на улица. Въпреки всичките ни добри дела, все още живеем с греховно естество. Без Божията благодат не можем да изпълним Неговата воля. Но след като самия Лутер разбира как кръстът придобива съвсем нов смисъл за него, тъй като Исус вече е платил нашето опрощение чрез смъртта си, реформаторът нарича новия начин на мислене теология на кръста. Тя става основа на протестантската реформация. Отначало Лутер се изненадва колко лесен става изведнъж животът на вярата. Без постоянни борби с съвестта, без непрекъснат страх от един немилостив Бог, вместо това той гледа към Христос на кръста, изпълнен с благодарност, защото е разбрал, че единствено Божията благодат го спасява. Никога по-рано не е получавал такъв дар. Сега разбира колко глупаво е било да се насочва към човешки дела, вместо към радост в благодат, безплатния Божи дар. Също както човек, който иска да подкара кола, но след като завърта ключа и включва на първа, просто продължава да натиска спирачката. И нищо не става. Седиш където си и не помръдваш нито сантиметър. А би било толкова лесно просто да натиснеш педала на гъста. Разбира се, по времето на Лутер автомобилите още не са изработени, но той много добре познава страха и безпокойството, което възникват, когато сякаш не постигаш никакъв напредък във връзката си с Бога, докато накрая чрез Святия Дух не откриеш, че не бива да постигнеш нищо, защото всичко ти е дадено като безплатен дар. Това означава, че ако разчитам на Исус, вярата ми няма да бъде безплодна. Все още помня добре как точно се почувствах, когато се влюбих за пръв път. Изведнъж целият свят започна да ми изглежда по-красив и това специално момиче беше най-прелестното създание на света. Особено очите й. Когато ме погледнеше, сякаш се носех из рая. За съжаление, летния лагер продължи само една седмица и след това всеки трябваше да се върне у дома. Но тя ми изпрати своя снимка, винаги я носех в портфела си. Това беше прекрасно време, изпълнено с радостни очаквания за щастливо бъдеще. Познаваме много метафори, описващи връзката между Исус
и църквата. Една от тях е църквата като невяста. Христос ни обича толкова много и затова прави всичко възможно да ни спаси, като върховен израз на удивителната си любов. Всъщност, едва ли сме в състояние да разберем какво означава Творецът на света, Владетелят на Вселената, да ни познава истински. Именно тази истина за нас да го подбужда да ни обича още по-силно. Изумен съм за колко ценен ме смята Бог. Дори не е нужно да се състезаваме, да се преборваме с всички проблеми и да бъдем първи, преди да се причислим към победителите. Това не е като надпреварата в повечето сфери на живота, където печелят само най-силните. Нашата стойност за Бога не зависи от това какви сме станали и какво сме постигнали. Цени сме за Него просто защото Той е нашия Създател. Стойността ни проистича единствено от факта, че ни обича. Що за Бог е това? А когато размишляваме за кръста и за Господа, увиснал на Него, започваме да ценим високо тази вечна любов, която никога не би могли да заслужим. Благодаря ти, сестро. Ефесяни 2 глава 8 стих до 10 четем. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас, това е дар от Бога, казва апостолът. Не чрез дела, за да не се похвали някой, защото сме Негови творения, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Ние сме Негови създания, Бог по благодат ни спасява. И това е Неговото намерение от много преди. Когато създаде Адам и Ева, Неговото намерение беше Адам и Ева да ходят в пътя, безупречно, да живеят щастливо, без да има болка, без да има смърт, без да има страдания. Но уви, те направиха голяма грешка и дадоха властта на кого? Дадоха властта на Сатана. И за да може обратно Христос да върне властта в своите ръце, трябваше да дойде, за да ни спаси. И апостолът казва, по благодат сте спасени, не чрез дела. Можеше ли някой от нас, от човеците, или в миналото, да вземе място на Христос и да върне властта на хората и на Бога? Нямаше как. Сатана щеше да си владее вечно. Нямаше да има никаква надежда за нас. Но благодаря на моя Бог за това, че Той е толкова мъдър. Благодаря за Неговата огромна милост и любов, че е решил сам да дойде, за да ни спаси. И за това апостолът казва, защото по благодат сте спасени. Това е благодат, бе хора, нищо не сме дали от нас. И нищо не може да дадем за това, че Господ ще ни спаси и ни е спасил. Знаете ли, в Еремия ни се казва, колко добре ни познава Бог. Ние самите не се познаваме. Правим някога неща, които казваме, аз ли съм го направил? Не съм очаквал, че така ще реагирам. Но вижте какво казва Бог за нас. В Еремия 1 глава, 5 стих. Чуйте какво казва там Бог. Преди да ти дам образ в утробата, те познах. И преди да излезеш от утробата, те осветих. Поставих те за пророк на народите. Това се отнася за Еремия. Той говори на Еремия, че преди още да беше образован в утробата, той го познаваше. Още преди да се родиш, казва, аз те познавам. Бог знае какво има в нас. Знае какво съдържание има в нас. Ако купим нещо в някаква кутия, ние виждаме само външната реклама, но не знаем всъщност какво има вътре. Когато отваряме кутията, може и да се разочароваме, защото не е това, което може би очаквахме. Но Бог знае. Бог знае, че от нас нищо не става. Но казва, въпреки всичко, аз ви давам моята благодат, аз ще ви спася и ще ви направя способни да станете мои деца.
И Исус решава какво да прави. Исус живее сред хората и показва какво означава Божията правда и любов. Ако не беше Исус дошъл тук, ние нямаше да знаем какво означава да живееш праведно и да раздаваш любов на хората. Ние в лицето на Исус го виждаме това. Още, Бог знае, че единствено езикът, който могат хората да разберат, е езикът на любовта. И затова Той решава по такъв начин, по начин, който изразява своята огромна любов, да ни покаже своето спасение, своето намерение и огромната си благодат, която ни подарява. Ние виждаме още нещо, което Христос казва в Йоан, и там 15 глава, 13 стих, чуйте какво казва там Христос. Казахме Йоан, 15-13. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятеля си. Христос не само, че действаше, да, благодаря ви, не само, че действаше, но и им говореше. И каза нещо много важно. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Христос го направи. Има на много места в Библията, където Христос казва, вече няма да ви наричам слуги, а приятели. Бог иска да създаде едно приятелство с нас. Още, благодата Божия може да ни промени чрез Светия Дух. Как и по какъв начин? Светия Дух ни потиква, сутринта разбрахме от уроците, и ни насочва към това да осъзнаем нашето греховно естество, да осъзнаем нашата нужда от прощение. И какво може да направим? Да отидем при Христос. И Христос какво ще направи? Първо Йоаново, първата глава, 9 стих. Чуйте какво прави Христос. Той не спира до тук, не спира само със спасението, но Той ни дава възможност да станем по-добри деца. Намерихме ли го? Първо Йоаново, първата глава, 9 стих. Чуйте какво казва Бог. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Бог може да ни опрости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И наше задължение е да отидем при Него. Ако искаме да бъдем спокойни, ако искаме да получим опрощение и спокойствие в сърцата си и душите си, нека да отидем при Христос и да направим това. Божията благодат ни покрива. Тук ми е зачертано нещо. Божията благодат ни покрива, но никой не може да приеме, но никога не може да приемем Божията благодат за даденост, защото всички ние дължим признателност към това нещо. И как може да отразим тази признателност? Нашия дълг към тази благодат трябва да определят поведението и действията и постъпките. Как може да покажем, че сме благодарни на Бог? С нашето поведение, с нашият говор, с нашите постъпки, ние показваме колко сме благодарни на нашия Бог за това, че Той ни е спасил, без да дадем нищо от нас. Още нещо се казва в Библията, в Езекиил 36 глава, от 25 до 27 стих. Казахме Езекиил 36, от 25 до 27. Тогава ще поръся върху вас чиста вода и ще се очистите. Ще ви очистя от всичките ви нечистоти и от всичките ви идоли. Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре у вас. И като отнема каменото сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре у вас и ще ви направя да постъпвате според наредбите ми и да пазите законите ми и да ги изпълнявате. Ето нещо, което Бог иска да направи с нас. Той иска да ни подари ново сърце и да вложи в нас какво? Нов дух. Чрез което ние ще можем да бъдем по-добри.
Духът обновява нашите мисли и ни дава сила да водим свят живот. Без подкрепата на Светия Дух ние не можем да следваме нашият Господ Исус Христос. Нашата тема тази вечер беше заглавена единствено по благодат. Ще търсите ли други средства, не знам, но Бог ви предлага правилната рецепта. Предлага ви себе си, затова защото само Той е пътя, Той е вратата към вечния живот. Ще го приемете ли тази вечер? Само зависи от вас. Последният стих, с който ще приключим, ако обичате, братя, 2 Коринтияни, 6 глава, 1 и 2 стихове. Чуйте какво казва апостол Павел. С тях ще приключим. Така, може ли малко по-нагоре? Така, благодаря. И ние като съдействуваме с Бога, тоже ви умоляваме да не приемате на празно Божията благодат. Защото казва, в благоприятно време те послушах и в спасителен ден ти помогнах. Ето сега е благоприятно време, ето сега е спасителен ден. Нека да не използваме на празно Божията благодат. Бог казва, ето сега е благоприятно време, днес е спасителен ден. Приемете Исус, приемете тази огромна благодат, която ни дава и наистина нека да настъпи в живота ни, на всичките, спасителен ден и когато ще дойде Господ Исус, всички да бъдем заедно с нашите семейства в новото небе и новата земя е моето желание. Амин. Сега ще ви помоля отново да се изправим. Ще помоля брат Ризо и брат Недялко от моята страна, тук го виждам, да се помоля. Все повече и повече, защото само по това ще познава, че ти ме обичаш. Боже, смили се над нас през цялата седмица и нека Твоя Дух и ангелите ти да водят живота. Амин. Слава ти бъде за всичко. Амин. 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 Нека да седнем.
понеже сме в молитвена седмица, ще ви помоля в рамките на една минута, нека всички да се помолим в тиха молитва. Църквата за обща молитва. Божи свят и праведни, с хиляди благодарности за Твоята благодат и за Твоята милост, моля Ти се, Господи, сега тази седмица да отвори широко небето, Господи. Моля Ти се, Господи Исусе, да ни помогнеш. Ти знаеш нашите трудности и проблеми. Знаеш болките ни, притесненията ни. Моля Ти се, Господи, дай ни мир в сърцата. Дай ни мир, Господи, в нашите семейства. Помогни ни, Господи, да Ти останеме верни. Помагай ни, Господи, да водим достойно Твоето дело. Прегърни ни, Боже, с Твоята прободена ръка. Нека, Татко, наистина да Те почувстваме, че си близо до нас. Боже, помогни от тази молитвена седмица да има много опитности, Господи, много отговори, Господи, които Ти ще дадеш. Всичко ставяме в ръката Ти, да бъде всичко според Твоята воля, Татко. Амин. Преди да се помолим, само да не забравим, че молитвената седмица продължава утре от 7.